необичайна обстановка. Аз съм Теодора Цончева, но може да ми викате Теди, а това са Тодор Гаджалов и Лора Николаева, която е взета с шофирането. От колко време караш, Лорче? Защо ме караш да смятам, докато шофираш? Добре, добре. Няма да питаме Лора нищо. Точко, режеш се. Кажи, какво ще правим? Ще скачаме в леден басейн на открито в снега. Winter is coming. Казах много ведро, звучи ведро, обаче на мен изобщо не ми е ведро. Умирам от ужас. Бих искала да обърнем колата и да не го правим, но от друга страна много искам да се пробвам. Като... Добре. Редно е да кажем, че вече сме идвали на това място, на което сега отиваме, което е много готино място, да кажем ли къде е мястото или... Нека хората да познаят. Нека да познаят, нека това да... не е особено сложно. Да, пишете ни долу в коментарите къде е това или не дейте, за да не се напълни с много народ. Ако не е вече пълни с много народ. Как да го направим? Защото ние като бяхме миналия път, не сме влизали в студения басейн, а само в топлите, защото е студено, зима е, има сняг. Виждали сте, че има сняг около нас, май не. И са минусови температури. Затова сега ще се опитаме не просто да влезем в студения басейн, а да изкараме колко време в него, колко време ще стоим. Ами поне 30 секунди. Минимум. Минимум. Добре, 30 секунди. Може и на минута да го дигнем. Не, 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 само да е 30 секунди. Ма колко сте смели тези двамата. Аз съм най-плашлива. Добре, стискайте ни палци и гледайте да видим какво ще стане. Такава е ситуацията. Пристигнахме. Готови ли сте да се хвърляте в студени басейни, ето в това време, на минусови температури? Абсолютно да. Да. Е официално видеото, в което със сигурност ще изглежда много зле, с шапчета съм и защо ми пука, че ми се подигравате в момента. Студено е! Окей! Ние с Лора вече се допнахме. Добре, виж колко си хубава ти, колко си смешна. Но не знам къде е точка. Защото искам ли се мокри, че сега ще стая още по-студено. Е как няма да се мокри, то си парата е вода в газообразно състояние. Така, какво прави Лора? Какво прави Лора след най-горещия басейн? О, не! О, не! Ти си следващото. Какво е чувството? Супер. Не! Айде, айде, сипай, сипай. Абе, по-така. Какво ще дори не е ледения басейн? Много яко. Басейна е по-топъл от това. Какво е чувството? Лудо! Готови ли сте? Готови ли сте? Не. И камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Какво трябваше? Аз съм пръв, така ли? Дами и господа, време! Точко ще влиза в ледения басейн, както виждате, той е малък, защото никой не го иска. Добре, Точко, Лора, готова ли си да засичаш? Добре, Лора засича 30 секунди минимум. Точко, ти готов ли си? Добре, давай! Давай! О, не! Oh, nice. Как се чувстваш?
Между другото, много приятно. Приятно? Приятно, да. Аз няма да мога да го правя. Трябва да си дзен. Като се отпуснеш, и не е толкова страшно. Даже привикваш към. Ужас, я да я пипна. Ужас! Аз такава вода пия. Аз пия ледена вода. Минаха ли? Минаха. Отдавна са минали. Аз ще постоя още малко. Дами и господа, Тушко стои близо минута. Минута мина ли? Може да сложиш 2 hours later. Да. 2 hours later. Жив ли си още, бе? Не стана ли на ледена висока? Не. О, не. Една минута ли само? Една минута ли стана? Да, то нищо не е. А то нищо не е. Три трябва да издържи. Аз се тръгвам. Окей. Okay. Искам да си ходя. Окей, okay. Айде ще се видим после. 6.5 hours later. Тошко, ти си машина. Ей, сега ще стана 3, ще излязе. Ще стоиш 3 минути. Ага. Ужас. Станаха ли? Искам да си направя дневния душ. За 3 минути и нещо. Тошко, как се чувстваш? Супер, много е добра навънка. Можеш ли да функционираш? Не, малко съм замръзнал. Не, добре, всъщност не е толкова зле. Препоръчваш ли на всички да го пробвам? Да, много е яко. Наистина, ще го направиш ли пак? Да. След малко като се сгрее пак. Чукни пет. Евала, машина. Да. Сега е по-добре, нали? Да. Той от студента беше добре, но тук е някакси по-релаксиращо добре. Лора се заглежда вече. Вот готова ли че? Си? Нали камък, ножица, хартия? А, добре. Аз предпочитам ти да си следваща, но не, аз ще изложа най-много, на защото хората не знаят, че Лора по принцип е най-издръжливия човек. Добре, готова ли си? Да. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Твой раз. Добре. Лора влиза в студения басейн. Добре, готова ли си? Не. О, не, тя влиза, тя влиза, тя влиза, тя влезе. Как си? Как си, Лорче? Добре. Ужасно ли е? Не, добре. О, не. Ще ти направя място, ако ти искаш да влезеш. О. Добре. Със сигурно ще издържиш 30 секунди. Само толкова ли? О, не, сигурно ще издържиш много повече, аз със сигурност няма. Студено ли е много? Добре, добре. Наистина ли е добре? Добре, Тодор да нищо не казва. Ужас! Е, горе-долу. Никой не засича. Една минута. Лора стои от една минута. Да го кажем. Добре, изглеждаш желязна. Ти си желязна, аз те познавам, че ти по принцип си такава. Проблемът е, че аз не съм и много мрази студено. 2 hours later. Ето ни, стоим си вече от почти 2 минути по този начин. Като между другото е студено, но аз съм излязла от топлия басейн и не ми е чак толкова студено, докато Лора стои в студения басейн от вече. Можем да познаем, че студения басейн за съпи няма никой. Да. Щом няма никой, значи басейна е леден. Аз продължавам да си с моята смешна шапчета. А пък, ето как изглеждат хората, които в момента живот си живеят в топлия басейн. Докато Лора все още милата. Лора, там си вече 3 минути. Жива ли си? Можеш ли да се мърдаш? Главата. Лорче, имам чувството, че тялото ти е замръзнал. Станаха... Три минути и отгоре стоиш вече. Имам чувство, че не можеш да мръднеш ръцете, че съм. Я така мисля. О, не мога.
И продължава да стои, тя се бие, точко. О, не ми мога. Колко стана? 3 минути и половина. Може да излиза, искам да оцелееш. Ай, ще ги направим 4, за да може тези да едам 5. Не, абсурд. Аз няма да изкарам 20 секунди. Добре, айде брой ми 3, 2, 1. Добре, почти 4 минути. 3, 2, 1, 4 минути, ура! Мале, не си усещам. Добре, как се чувстваш? Много зле. Много зле. Може би е редно да кажем. Да кажем ли, че вие всъщност не го правите за пръв път това нещо? За пръв път си броим тук. Да, но сте влизали в студения басейн преди. Добре, защото снимам. Аз никога не съм влизала, той е готов да ме снима. Аз не съм готова да дойда. Айде, отивайте. Време ли е? Да. Много ме е страх. Добре, отивам. Внимавай, там не се спънеш труповете, които се опитаха да влязат и замръзнаха предварително. Много ме е страх. Аз съм човек, който никога не е правил това. Единствената в компанията. Айде. Просто стой на едно място и се отпусни. Давай. Стой, отпусни се. Дишай и не се движи. Браво. Стой. За първ път правя такова нещо. Почна ли да ти е готино вече? Не мога да дишам добре. Да, това е, защото студеното стимулира дишането. Имам чувство, пулса ми е 300. Не правете това у дома си. Кръвта ти циркулира с тялото, което се загрее в момента. Сега ще ти кажа, Лора, кога са минали 30. Нормални ли са всички неща, които усещам? Да. Сега ще виж като излезеш колко е яко. Нормално ли е да имам чувство, че ще припадна? Не, спокойно бе, няма да припадна. Просто защото си поемала много въздух и ти се замая главата. Това е... Мина ли? А тя чака минута да мине според мен. Маля, не съм още на 30-та секунда, хора. Още не са... Така ли? Минута ли броеш? Още 10. Още 10 до минута имаш. До минута? Да, айде издръж минута и излез. Сега ще виж, ти хареса и почне да го правя. Да се опитам ли да стоя отгоре? Не, излез си на минута. Като за пръв път ти е супер. Стана ли? Айде. Да продължавам или да излизам? О, привикна ли вече? Вече не е толкова страшно, нали? Пора ми казва да продължавам, Тошко ми казва да излизам. Не бе, излизай. Продължавай. Как заповеднически продължавай? Дали съм добре? Привикна ли? Не знам вече дали е съм добре. Вече не е студено толкова, нали? А после, нали като трябва да изляза, трябва да мръдна. Пробай да се мръднеш да видиш за какво говоря. Не искам. Мръдни си ръката и така. Им че ще получавам паническа атака. Мръдни си ръката да видиш. Не някак да получиш от това паническа атака. Това е стрес на тялото, което е хубаво за... О, аз винаги мога да получа паническа атака. Ще го предотврати това нещо. Така че ако получаваш паническа атака, можеш да вземеш студен душ. Само защото някой ме снима, го издържам това нещо. Колко е? 2? Стига! Браво! Yeah. Чакай. Чакам. Приятно е навънка, нали? Да, навън е много приятно. Обаче много се оплаших. Мисля, че можех да изкарам още малко. Да, бе, можеш. Виж, че не е толкова страшно. Да се оплаших. Страшно ли беше тебе? Ами, да, беше ме повече страх, отколкото е. Ама страшно. Не е. Реално. Добре, хайде да влизаме. И в общи линии това беше нашият зимен експириенс. Надявам се да ви е харесало и да сте се забавлявали на наш, особено мой гръб. Ако това видео ви е харесало, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да получавате нотификации. А в случай, че искате да знаете какво правихме след като си тръгнахме от басейна, това.